Тук е една група, която подкрепя Русия. Естествено. Искам да разбера защо. Например, защото в момента Русия спасява от биохимичните лаборатории целия свят. И знаят какво... Биохимичните лаборатории в Украина. Биологични, химични, биохимични. С всякакви смъртоносни болести. 35 броя в 11 града в Украина, в целия свят над 3200 и над 820 бази военни за убиване на хора. Какъв е плана на Америка? Да владее целия свят икономически, физически, психически и морално. Иска да убие православието и да какво да живее? Гадния католицизъм, който какво? Какво иска католицизм? Злото да властва. Това е империята на злото. Америка иска да властва целия свят. Да го обладае целия свят и да бъде каквото каже Америка. Да има много богати, много бедни и всички, които са останали живи след инвазията на Америка. А тя прави инвазия в целия свят и насъства всички народи. Един срещу друг. И братски народ. И това непрекъснато го прави с много дълги години, от много дълги години насам. И това, което остане да живе, да е живо след 550 милиона, както искат да направят, под 550 милиона, да бъдат роби пак на американците, богатите. И една група богаташи, които се облагодетелства. Америка и капитала, израелци. Срещу хората, които са с по-духовност, православните хора. Това е. Истинската борба всъщност това е. Борбата на католицизма. Православието католицизма всъщност... В Евангелието Исус казва, не се противете на злото, ако някой ти удари едната страна, обърни и другата. Той казва, изобличавайте злото, изобличавайте злото. Ние сме длъжни да изобличаваме, длъжни сме да говорим, че истинската битка. Те си изразиха вече своят истински лик с тези ваксини. Тези ваксини, пример, с това, това е чипиране, това са изкъсани. Да, това е Божието. Онзи ден... Целият свят знае, само вие ли не знаете какво извършва Америка? Каква е инвазия? Биохимични оръжия? Унищожаване на човечеството? За лабораториите, какви доказателства има? Лабораториите, дори руснаците цяла дивизия си дадоха, измряха, за да им вземат експонатите, с каквото убиват. Това го всички видяха, казаха. А защо ги откриват точно по крайна на американците? В момента в военна болница се извършва същото чудовищно настаняване на биохимична лаборатория в България. Призовавам Киро веднага да я маха. Веднага да я маха тая лаборатория. Откакто сме в НАТО, Пентагона, нали, заедно с Пентагона, НАТО и Европейския съюз и СЗО, забележете, СЗО, която е също в играта, толкова ставаме все по-зле. България в момента живее само на заеми. Това не, ние нямаме държава в момента. Ние сме фалирали. Ние сме много зле. По-зле от това, здраве му кажи. А добре, онзи ден патриарх Кирил, руският патриарх, каза, че Русия никога не е нападала никой в историята. Русия беше провокирана. От 150 000 азовска армия, бандеровци също, бяха провокирани на 23-24. И Русия трябваше да си запази границите, защото те искат да преземат и Русия. И това прави плана на Америка. Настройва всички в Украина, за да нападнат Русия, за да я превземат. И вземат на Украина, вземат всички национални богатства. На България ни взеха всички национални богатства. На Русия искат да вземат всички национални богатства. И искат да вземат сега и православието. Единственото, което ни остава, правата вяра. И това да ни вземат. И душите. Америка е империя на злото. Всичко идва от Америка. Сега, за да се оправи света, трябва да направят три стъпки. Първа стъпка. Веднага Зеленски на трибунал, защото той праща азовци и тюрмовци, дето затворници ги пусна, за да избиват населението. Той избива населението с тюрмовците. Азовците и бандеровците и бандитите. След като избият, след като... Той избива складове, за да го продава след това. Той избива, Зеленски бива собствено си население и смъртни наркотици с тях се събира и се оговарват през нощта, на другия ден колко ръце и глави да отрежат от украинския народ. И казват, бяха руснаците и ги набеждават. Значи първа стъпка, трибунал веднага за Зеленски. Втора стъпка, целият свят да изгони всички бази от собствените си държави. Ако искат да оцелеят. И включително и Европа. Тя трябва да се осъзнае. Някои се осъзнаха. Трета стъпка. Да се изгонят всички пентагонски биохимични лаборатории за убиване на населението. Вашето име? Емилия Александрова. Благодаря. И съм убедена.